Айде ми ги почерпете да се бавим, но? Ого, да вървим. Ходете, айде. Дай, отвори колата да вървим. Май подарете ги на майката, айде то. Ето ти иладите, тук се вземете тако. Краца, къде си, мама? Краца, къде си, мама? Мерси. Бебето да е бяло-червено, така светлия, да порасне, да е здраво, най-много да е здраво и късмета да влиза с него. Сега, много здрави, много късмета. Много здраве, папо, хляб. Питка. Направо и така да. Айде на мама.
Дневният ред на нашето събрание ще бъде точка първа – отчет за дейността на клуба. Докладва председателя. Втора точка – разисквания, предложение за работата на клуба. И трета точка – предложение за промяна на управителния съвет. Имате дума. Има думата председателя да изложи бюджетния доклад. Апарат за кръвно налягане, сами, когато дойдете тук, сами да се уредите. Уредете се някакво, посрещате се, знаете да речем кога как. Защото ние нямаме този приоритет, ние нямаме това право. Биха не оплекнали, ще кажат, то те ако са стават доктор или медицинско лице, един от лице да ме плати, нали, да ти измеря кръвното, защото хората така правят. Но, сред вас има жени, които могат да мерят кръвно налягане. Сред самите вас, поне аз знам го това нещо. Приказвайте си помежду си, апарата е на ваше разположение, като дойдете да приказвате нещо. Да каже, искам апарата да бере. Значи има. Искам да кажа, извинявай. Няма, това е разговор, да. Аз съм тук близко. Ако има някой зон, иска да се измени кръвното, да ме повикат, да ме викнат. Телефонът ми е 412, а на минут ще дойде, ще му измеря кръвното. Тя значи няма да пуста касинката, дето я носваш днеска. Нещо друго. Нека да отидете на доктора и да му кажете, дама на мене ми избереха в пенсионерския клуб, имах 210 кръв. Чакайте бе, да си смени. Ние го правим, това не е собствено ориентирано. Значи, когато, примерно, искате да проведете дело, да речем, че Мария или пък Попова ви дигнали кръвното, нали? Това вече го виждате. В този смисъл няма да злоупотребяваме с този момент. Значи, той е за ваша употреба, когато го искате. Някой от вас знае. Ето Леля Зорка си предлага услугите. Сега ще се обръщаме обратно, бе. Уважаеми членове на пенсионерския клуб, днеска е бабин ден, днеска е втория рожден ден на нашия клуб. От днеска има смяна и на част от ръководния екип на пенсионерския клуб. За тази първа песен поздравяваме господин Николай Генчев за коректната му работа, за това, че прави добро впечатление 2 години. Давам думата на господин Райко Длъпчев. Първата песен е за него. Udomado sam za
Вие ако говорите една да изсиренете, пак да бъде. Той иска да се реванжира да не се. Чакай, чакай, не. Сега все повече млади момичета, Миета, Натка и Маца ще ви изпълнят една хумористична песен за старото годенчарско време. Знаете как? Duša
празник падна с рано дошната пролет, ще отложим с една хубава пролетна песен. Аз сме вече в Европейския съюз, ще изпеем на гръцка доля. Кой ще гледаш?